фотосесия. Може да отидете, тя тук не разбира се, ако съм сам, няма как едновременно идващия влак оттам да го хвана и да тичам от другата страна на хваща. Така че в един и същи момент имате голямо предимство. Пак казвам, тук съм подбрал кадри, където сме в един и същи момент. Отделно на фотосесията вече всеки си има и различен резултат. Не снимаме едно и също. Аз примерно докато се предвиждам, той си ги снима настрани, снима 5 минути, след това аз ги снимам 5 минути, нагласявам или примерно пращам го му казвам, я отиди да видиш какво има там зад завода, дали няма нещо интересно, защото де-факто аз примерно на това място идвам за първи път. Не знам дали 20 метра по-настрани няма нещо по-интересно. Затова използвайте момента, един я оглежда, другия снима, доста по-ефективни сме на фотосесията. Да не говоря, че може да се използвате бленда за допълнително осветление, примерно, когато правим вечерни снимки с някакви младоженци. Няма да забравя в Балчик една фотосесия, бяхме двама души, жена ми даже помагаше тогава, един държеше един естетив, че друга ще вятър, другия да държеше другия естетив, ползвах светкавици, с чадъри да не падни от вятъра. Нужен ни е помощник винаги. Затова нека младоженците да не ми казва един фотограф е достатъчен, намалете ми цената ми. Няма да ви намаля цената, защото аз това ще предложа. Тая работа мога да свърша и сам, обаче аз знам, че съм по-добър, ако съм дал. И затова не случайно започнах с този библейски стих, по-добре са двама, отколкото един, защото имат добра награда за труда си. Малко библейски стихи. Т.е. дето е вътре бързо ли бяга? Кое? Дето е вътре бързо ли бяга, че влака ли бяга? Обаче сега ви кажа, спряхме влака, тук 5 минути си да се направим. Не слушай много, ето, примерно един и същи момент с една друга двойка. Тая котка едва ме закрепихме на младоженеца, нямаше време естествено да го правим 10 пъти това нещо, като сме двама, много по-хубав резултат се получава, не мога да кажа кой кадър е по-добър. Някой път клиентът ми каза, примерно, може ли да видя кадри на втория фотограф? Аз им казвам така, вижте какво, аз си залагам името. Първият основен аргумент. Второто нещо е, когато започне да работи с колегата, той също снима с Canon. Третия колега снима с Nikon. Тук няма разлика Nikon и Canon. За мен е много важно да имаме еднакво цветопредаване, доколкото позволяват апаратите, най-вече правилна експонация. От майка ми го знам, когато снимах Талента, каза, свърши си работата при снимането, за да нямаш после кивичене на фотошопа, после от началото да не си играеш да правиш ретуши. Още при лентата се научих да снимам и да кадрирам на момента, за да не ми се налага да кропя после. Репликата от рода, когато дойде колегата, който ми е снимал на лента и каза, аз това ще го кропна на фотошопа, казвам, три го на момента. Аз кадър не искам да си играеш после, да си губиш времето, да спасяваш от нищо, да правиш нещо. Принципа на фотофорума, това, което не става цветно, го правят черно-бяло, а това, което не става черно-бяло, го правят, при мен не лъжи. Хубаво е черно-бял кадър, се получава добре разработен цветен кадър и всякакви артове могат да правите добре хубав кадър. Свършете си работата при време на снимането, тогава ще се намалите работата на Photoshop. Питат ме някакъв път колко кадри даваме на клиентите. Повече, не съм сам фотограф, ние сме двама, ние сме трима, не мога да отрежа интересни моменти. Хвърлям излишните кадри, но дам на клиента понякога 2000 кадра, трима сме или двама сме, не мога да махна част от кадрите. Казвам обаче на клиента за албума, не повече от 100-150 кадра албума, трябва да я гледаем. Нека да си има архив. Казвам максимум, защото при мен албумите са 50 страници, 30 на 80. Значи, защото някои правят с 30 страници, нали, зависи колко страници и колко голям е формата на албума. Залагам на по-голям размер снимки в албума. Сега разбира се, някой път младоженците, като ми дадат една купчина кадри, той държи да ги има всичките. Затова, пак ви казвам, влезте на сайта, в раздел краен продукт, има клиенти на албума по начина, по който те са ги одобрили. Моя начин на работа е, ето също в Благоевград ще кажа, в един същия момент използвахме, докато булката се качва на стълбите, да направим два различни кадъра. Момчето колегата снима от моста и аз снимам отдолу, получаваме различен резултат. Това е една чешма в Благоевград. Кой ми разправи, че в Благоевград няма какво да се снима? Ето една улична чешма, това е хубав и интересен акцент. Това е на жълтите павета в София, един продаващ сладолет, в един и същия момент може да имате от едната гледна точка до другата гледна точка. Тук с реакцията на гостите получавате различен резултат. На центъра на Ямбол помолихме двама юнаците с двете колелета, получи се интересен момент, като сме с два различни обективи, две различни гледни точки. Същото нещо и тук. Това нещо е интересен пример на една фотосесия в отделен ден. Видяхме някакъв. И много обичам да импровизирам. Каквото видите, импровизирайте на момента. Ето го един момент, ето го другия момент. Просто различен резултат. И когато правите албума, имате различен резултат. Повече снимки от тези фотосесии може да видите на сайта.
ли скума в бързината ми, шопе за тия обективи да си изпусна 16.35 сметка на 70-200 или на 24.70. Затова е хубаво да имате две тела, две светкавици. Случва ми се по време на това да ми изгори светкавица и съм сам, звънял съм, говоря, че майка ми е фотограф, да не си ми светкавица. Нали, това беше преди 4 години, там 5 като снимах сам. Много по-спокойна като сте двама колеги, много по-спокойна, когато имате две тела. Много по-хубаво е, когато имате различни обективи и правите различни резултати.